В Фериленд, сред гората зелена, Лили живее в къщичка червена. Къпка малка с вратичка бяла, там приказки чудни тя е събрала. Ела, ела, вълшебен свят откри, с мили приказки ще разкажем ти. Феи и елфи, магия и смях, с лили в чудесата ще се изгубим пак. Сутрин цветя беше на тайни, вятърът пее в мелодии крайни. Лили със смях отваря врата и започва историята една. Ела, ела. В един далечен край на Фейриленд, между мъхести скали и сребърни папрати, живееше същество различно от всички останали. Името му беше Пико. Той не беше фея, нито елф. Нямаше крила, не сияеше в тъмното и не можеше да лети. Но имаше нещо много по-силно – въображение, което можеше да рисува цели светове във въздуха, само смисъл. Пико много обичаше балета, но винаги стоеше скрит за дърветата, наблюдавайки танците отдалеч. Той не вярваше, че някой без крила може да бъде част от вълшебния балетен свят. Една вечер, докато рисуваше с пръчка в пясъка танцуващи феи, Пико чу глас. Това са най-красивите рисунки, които съм виждала. Беше Толия, миниатюрна фея с пръстчета като игли и рокля от лилави венчелищчета. Толия беше главният шивач и дизайнер на балетните костюми в Фейриленд. Тя умееше да тъче от цветулкова коприна, да бродира със звездни нишки и да създава рокли, които пеят, когато се въртят. Искаш ли да ми помогнеш да създадем новите костюми за танцът на спомена? Попита Толия. Ти виждаш неща, които дори аз не си представя. Пико онемя. За първи път някой видя в него не какво няма, а какво има. И така започна магическо партньорство. Пико проектираше с въображение, а Толия го превръщаше в реалност. Те създадоха рокли, които приличаха на утринна мъгла, елеци, които блестяха като сълзи от кометата, на метала, които се развяваха като разказ. А най-вълшебният костюм беше за Нола – крила, изработени от прозрачни копринени нишки и капки светлина. Когато ги сложи, дори вятърът се спря за миг, за да ги погледа. На деня на премиерата Пико стоеше отстрани, както винаги, с ръце зад гърба, но точно преди завесата да се вдигне, Ламия го повика. Пико, нашето представление не е пълно без теб. Ние танцуваме с тяло, но ти танцуваш с съзнание. Ела при нас. И така за първи път Пико излезе на сцената. Не с пируети и арабески, а с чертежи във въздуха, създадени от светлина. Под ритъма на музиката той рисуваше във въздуха звездни сцени, феерични замъци, спомени и мечти, а публиката ахна. От тази вечер нататък всяко представление в Фейриленд включваше не само танци и музика, но и въображение, което лети дори без крила. Страната на феите светлинка блести, в къщичка гъбка лили си мечти. Приказка вълшебна с нея споделихме. Време е за сбогом, но не за дълго време. До нова среща, мили
Мили деца, ще ви чакам с усмивка в своята врата. В Фейриленд мечтите не спират да летят. След вашата приказка вече ви зове назад. Вълшебен прашец в небето ще хвърля, луната свети с магията на Лилис. Героите се сбогуват, но не за дълго. Скоро ще се върнат пак с вълшебно чувство. До нова среща, мили деца, ще ви чакам с усмивка в своята врата. В Фейриленд мечтите не спират да летят. След вашата приказка вече ви зове назад.